Така. Намираме се в Кралската ботаническа градина. Фенка видя фенер и го надзира. Dangerous. Какво е това? Rock slip. Да. Ето. А, Исай. Ела, моля се. Хората не могат да минат от те. Прекали се. Тук е пистия. Древни останки. От нещо. Я да ги видим. Ела да видим древните останки. Какво е тази дълба? Някаква делба. И я отръжна. Сними делбата за да в кадър. Държиш ли делбата в кадър? Да се снимат не. И така намирам се в древната делба. Не знам си какво. Намерена на единото на морето. На видео ли? Да. Намерена на единото на морето, тъй като поне и мамички. Както виждате, съм точно в центъра. От една Афродита, която се ражда от пяната и аз свитам. Тук ще останем делото, ще имам какви нямаш проблема. Не е ясно какво е тази какви делба, но важно, че скърни. И ти ли искаш на делбата да ходи? Дай, дай другата делба. Аз всъщност ти можеш да си държиш делбата. Ама никой не за секунда делбата и за толкова. Ама влез вътре ти. Ми разбира се, трябва да влезеш в делбата, иначе какъв е смисъл. Сега аз не знам. И така, ето това е Недик и той е в делбата. Който постои в делбата, очакат 7 години щастие. Съгласи народното поверие. Да. Така, протупим малко битовизми. Това мекни народно добезе да излезем езици. Това са ми много интересни. Не можете пак да спите като къпани. Ама не стига, че... Какво трябва да го даде в това? Какво трака? Какво фурно ли ми е нещо това? Да, но някакво... Ай, не го така. Да паднат сега, да се ключовете. Не, ключовете точно се затворят.